Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия Новини на медийна група Добруджа за днес, 10 януари. Близо 2 милиона лева са заложени в проекта на бюджет на община Добричка за 2018 година, в повече сравнение с миналата година. Общата му рамка е 19 522 000 лева. Днес се проведе публичното обсъждане на бюджета, като отново първото разискване бе с кметове, кметски наместници и общински съветници. За изграждане и ремонт на уличната мрежа, осветление на улици и площади, озеленяване и чистота са предвидени 2 милиона лева. В предложената строителна програма виждате, че основният акцент на строителната програма тази година е изграждане, цялостно асфалтиране на улици, както и довършване на улици, които са започнати в предходни години и не сме успели да ги довършим. Има предвидени средства за частично изкърпване. Това ще бъде текущия ремонт на улиците от населените места в нашата община. Може би прави впечатление, че в строителната програма, тук отварям една скоба, в строителната програма не сме записали изкърпване на участъци от общинската пътна мрежа, тъй като, отново казвам, акцентира се върху основен текущ ремонт на улиците в населените места, а със средствата от зимното поддържане на база на сключения от есента договор, който имаме за частично изкърпване на улици и почистване на банкети, най-вероятно ще заделим и от средствата за зимно поддържане, които сме предвидили по бюджета за 2018 година, именно за тази цел. Закона ни дава тази възможност и ние мисля, че ще се възползваме, още повече, че времето е благоприятно и за сега не се е налагало да харчим пари от този източник за снегопочистване. Преди това, на извънредна сесия, съветниците на община Добричка избраха временно изпълняващ длъжността кмет на село Лясково. Промяната е наложена от смъртта на досегашния кмет Ивелин Енчев. На негово място бе избран брат му Колю Енчев, роден през 1952 година. Той ще бъде кмет до произвеждане на избори в село Лясково. Съветниците гласуваха и как да бъдат изразходени 30% от средствата, получени от даване на общински имоти, по внесени предложения от кметовете. Предложенията обхващат асфалтиране на улици, изграждане на козирки, перонни пътеки и други. Община Добричка има готовност за работа при усложнена зимна обстановка. Ако има добра координация и републиканските пътища бъдат почиствани на време, няма проблем да се справим с общинската пътна мрежа, заяви кметът инженер Тошко Петков. Сключени са договори с три фирми за снегопочистване на всички общински пътища. Имаме заделени средства и са събрани оферти на местни земеделски производители, които могат да помогнат за почистване на улиците в населените места. Направили сме преди ноември месец изкърпване на основни участъци на общинската пътна мрежа и мисля, че се получи добра ситуация с общинските пътища. Заявили сме и вече е доставен пясък с луга в населените места, които имат силно наклонени терени, за да можем да реагираме по-бързо за тяхното опесъчаване, когато има обледяване и заледяване. В предаването Бизнес Портал днес ви разказахме историята на нещото. Как двама приятели и съученици, вече стигнали до студентската скамейка, решават, че трябва да направят нещо, за да не се налага всеки петък да искат по 5 лева от родителите си, за да отидат на дискотека. Черпят идеята от многото подобни заведения за бързо хранене, разположени около Икономическия университет във Варна. С много ентусиазъм, заеми от родители и приятели решават и започват. И така вече 20 години. Първите месеци живеехме в нещото, коментира Драгомир Драганов, един от собствениците. Днес за фирмата работят 15 души. Според Драганов, успехът на нещото се крие в многото работа и безкомпромисното отношение към качеството на продуктите. Не знам по какъв начин, каква е рецептата или за нашия... Вие, вашата формула за успех каква е? Нямам представа каква е бачка. Това е.
Това е бачкането. Аз ви ми се обадих, аз даже в момента, ако не знам дали усещате, аз излизам от кухнята, защото няма толкова работа, налага се да помогна с нещо с едно, друго, второ, трето. Винаги е така, когато има много работа, ние стоим там. Изпреварвате следващия ми въпрос. От колко часа е работния ви ден? Кога влизате в нещото? Кога излизате? Как беше в началото? Как е сега? Ами 24 часа денонощието, 365 дена в годината. Защо? Защо е така? Сега аз може физически да не присъствам там, но ако се наложи нещо, да се направи нещо, случва се да изгори някакъв уред, аз трябва да реагирам веднага. Знаете ли, когато изгори една фурна на нещо, кога се извършва ремонт? Между 5 и 6 сутринта. Или между, зависи колко е голям ремонта, може да отида в 3 или в 2. И до 6 часа сутринта, докато дори персонала, ни трябва да сме измерите, само да остане да измият и да могат да почнат да работят. Идея да не правите верига от нещото? Имаме едно много сложно и най-големият проблем са хората, човешкият фактор. Този проблем го има от много години, вече почнаха да го усещат. Ние това го виждаме още от 2006-2007-2008 година някъде, че има голям проблем с хората. Много е трудно да намериш хора, с които да работиш, да разчиташ на тях. Камо ли да започваш нещо ново и при нас, понеже то е свързано с хора, каквото да направим, то е свързано с още хора, на които трябва да разчитаме. Аз не мога да съм на 5 места едновременно. Или пък емо. Нали, трябва да ни бъркаме тук работа. Завършваме с футбол. Отборът на Добруджа стартира днес подготовката за пролетния дял от Североизточната трета лига. Старш треньора Диан Божилов изведе 15 футболисти за първото занимание. Задължително ще се търсят още нови футболисти, тъй като треньорът е бил изненадан в последния момент от решението да напуснат на още двама от досегашния състав. Васко Боев се завръща в родния Спартак Варна, а нападателят Кристиян Петков преминава в Литекс. За новите в отбора и уговорените контроли още от Диан Божилов. Вратаря Иван Иванов, който привлякохме от Оборище, от отбора на Оборище. Марио Благов Десенбек от Монтана, юноша на Лудогорец. И Денис Кадир, който наш юноша си го върнахме от септември Тервел. С тези трима човека почваме. 18 човека група сме. Мисля, че с още 3-4 имена, които мислим да привлечем, ще приключи селекцията, но трябва да я правим движение, защото много късно някои момчета ми казаха, че земната. По отношение на контролите, какво е договорено вече, колко мача ще изиграе Добруджа през подготвителния период? За сега сме договорили 7 контроли, които мисля, че на този етап са достатъчни. Ще играем и в Балчик Къп, който започва на 22-я, нашия матч е първи на 23-ти с Лудогорец. След това с Черноморец Балчик имаме, с Витоша Бистрица, Ботев, Враца. Пак с Черноморец Балчик и мисля, че Лудогорец 2 отново ще играем. И накрая на 17, преди да почнат мачовете, ще играем с Ботев в Нови пазар. Една контрола и с това ще приключи нашата подготовка за първенството. Подсигурено ли е всичко на отбора? Наред ли са нещата вече финансово? Да, има спокойствие в отбора, финансово са изчистени нещата. Мисля, че имаме всички предпоставки да се подготвяме с настроение и да бъдат мотивирани всички. В четвъртък ще преобладава облачно време. На места ще има валежи от дъжд. Ще продължи да духа слаб по крайбрежието умерен източен вятър. Минимална температура за Добрич 5 градуса, максимална 8. През следващите дни времето ще се задържи облачно, валежите ще продължат, като в събота се очаква и слаб сняг.